Здравейте, аз съм Адриан и съм участник в Grim Masters сезон номер 2. Получих предизвикателство от Avon и това предизвикателство на мен ми звучи много интересно и в същия момент да кажем лесно. То е специално и по случай лятото, което предстои. Темата е лятото на моите мечти с новата лятна колекция на Avon, която е Ultra Color. Сега ще ви покажа палитрите с сенки. Първата е тази, която е изцяло с лилави цветове, Lilacs. Следващата палитра е тази, която е с по-земни цветове и зелени, Earths. И последната, която на мен лично ми е любима, сега ще ви покажа, е тази, която е Roses. Така, показвам ви първо Earths. След това веднага ви показвам Roses, която ми е любимата. Мисля, че всички може да познаете именно заради този розов цвят, който когато се нанесе изглежда просто феноменално. И тази е Lilacs. То да ги разгледате, да им се полюбувате малко. Така. Любимото ми относно сенките за очи на Avon е това, че наистина са хиперпигментирани. Много е важно под самите сенки да се нанесе добра основа за сенки и тогава сенките на Avon имат пълният потенциал като сенки на много, така да се каже, добри марки, които се използват глобално. Доста са подценени сенките на Avon, поне според мен. Феноменални са наистина и сега ще ви покажа как ги използвам и в действие, как се справят. Понеже искам да ми е максимално трудно, ще използвам и трите палитри, като ще използвам може би цветовете, които са най-така контрастиращи, най-бляскави, най-силни. Продуктите имат за цел изцяло да ни накара да изразим нашата креативност, така че ще направя грим, който наистина ще е максимално креативен, максимално цветен, да кажем. Ще използвам продуктите на може би не предназначените за тях места, което е важен трик, който всички трябва да знаете. Не е нужно, като имате една палитра за сенки за очи, да използвате само единствено за очите. Може да използвате абсолютно навсякъде. Взимам първо ето този цвят. Може да го видите тук. Като важното нещо, което трябва да правите винаги преди да започнете да нанасяте сенки по вашите клепачи, е да изтопате четката по този начин, за да се... Искам просто да видите колко пигментирани са сенките само от един път. Аз буквално съм скандализиран от сенките на Avon. Всеки път това ми е честното и откровено мнение. Тези сенки просто са феноменални. Това е... Погледнете го, наистина. Толкова лесно се работи с тях, просто погледнете. Наистина са... Вау! Сега ще си кътна крис и след като си кътна крис ще използвам ето този ментов цвят, който ми напомня на коктейла, който е мляко с мента. Хора, сега ще кажете как става това, как да изглежда така. Важно нещо, което трябва да правите на всяка цена е докато си кътвате крис, да нанесете леко от самия продукт, който използвате за кътване на крис и да погледнете много високо нагоре, за да се отбележи отгоре. За да видите докъде реално трябва да го кътнете по този начин. Сега, в началото на окото ще добавя от зеленото, като баш в началото ще използвам четка. И след това няма да използвам четка. Искам да ви кажа, че реално блестящи пигменти най-добре се нанасят върху кожата и очите ни не с четка, а с така с пръщенце. Даже сега ще ви демонстрирам директно пред камерата, затварям очите. Виждате ли какво става? Просто отведнъж. Сега, за да не седи толкова рязка границата между зеленото и кожата ми, ще направя още нещичко, което с един такъв тип четка ще взема от ето този феноменален шимър тук. Така, взимам си по-мащабно и ще започна да ги преливам. Искаше ми се да може да видите колко красиво блести на живо този шимър. После ще кача снимки. Искам просто да погледнете. Виждате ли? Значи, и преминаваме към това скандално, уникално розово. Просто да видите отведнъж. Не знам колко ще се види, но просто е вау. Така, какво затварям изобщо очи. На четката и ще го използвам като руш, като постепенно ще го надграждам. Може сами да видите колко лятно и красиво става. Чувствам се като лятната фея. Сега влизат и в Action Glimmer Sticks, като аз мисля да използвам точно този жълт цвят. И ето и вече с жълтото мисля, че то направи грима още по-летен. Сега, за да сме още по-смели, ще използвам ултра кремообразното червило на Avon. Цвета е Lava Love. Ще блендна червеното леко с лилавото. Ето, от този начин.
И както виждате вече устните лилавенеят, една идейка ще използвам от ето този цвят, който да тушира горната част. И да, хора, това е моята визия. Надявам се да ви е харесала. Този път няма професионално жури в лицето на Алина и Слав, както вече знаете, а журито ще сте вие, последователите на Иван. Така че вие трябва да оцените тази визия и визията на останалите и да решите коя визия най-много ви е харесва и следователно коя визия печели. Така че надявам се да ви е харесала тази визия и се надявам, че и другите участници ще са се справили добре. Победи! Чао!